Добре дошли отново в нашия канал. През изминалите няколко дни успяхме да поработим много малко върху буса. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. В момента сме до тук. Имаме под, имаме място за батерията, като не е обособено точно като шкаф. Имаме позициониран water танк. Задната му страна се качва леко на калника, дори може малко с чука да се кривия калника, за да събера water танка точно където искам. Така че милиметрите тук са от значение. Главната идея е, когато позиционираме всичко на място, без значение дали е water танк, дали са батерии, дали е помпа. Искам всичко да е лесно достъпно, защото повярвайте ми, след един ден ще се наложи да изкарам този water tank. Използваме 12 мм панел, който няма да бъде видим. Имаме отвор, през който да направим фиксинга на самия water tank към този партишън. След това тук ще имаме допълнителен панел от 6, 9, 12 мм, няма значение, сме го измислили какъв размер ще, който ще бъде или боядисан, или облечен с плат. И по този начин, когато ти се наложи да изкараш този water tank, махаш панелчето, развиваш видите, тук си оставаш между кухнята и стената на тоалетната разстояние, което ти е нужно, за да изкараш танка, тъй като танка е 560 мм, ние в момента тук имаме 600. Супер лесно ще излезе според мен. Пазаруваме малко. Да, малко. Не влизаме с идеята, че отивам само до определени секции, но това все пак е Икеа и аз все пак съм жена. Така че аз нямам търпение буса вече да стане, така че да може да си го обзавеждаме, да си го украсяваме, защото това вече е моята част. Да, това е нейната част и може би там ще е по-интересно, няма да е толкова скучно като фиксинга при мен. Мен не е скучно. Аз съм first fix, ти си second fix. Да. Отидох да работя към 9 часа, обаче нещо не вървеше работа. Откарах до 12 и викам, айде ще ходим на Икеа. Защо е яко? Къде има такива пролетни неща? Своите по трудово ги правят. Нали истинската сега шахна гледаме и излизаме? Да, и нещо за великденска украса. Нали имаме великденска украса? Не те чувам, прекъсваш. Нали имаме великденска украса? Прекъсваш. Че има много хубави работи в Икеа, въпросът е, че хората само купуват. Да, важно да отбележим, че ние не сме консуматори и реално с Станислав до сега се спряхме на 5 или 6 станда, въпреки че минаваме супер бързо. И аз му казвам, аз си вземем това, той ми казва, ние нямаме нужда от него. След това той ми казва, аз си вземем това и аз му казвам, ние нямаме нужда от него. Защото реално погледнато имаме абсолютно всичко вкъщи, просто искаме да ги подновяваме с някакви по-нови неща, които поне поред нас няма смисъл от това нещо и си купуваме само неща, които не имаме нужда от тях. Като например нещо супер скучно, ама сета ни за готвене преди беше пластмасов и аз съм... И тиганите бяха... тефлонови, да, обаче много се интересувам от здравословен начин на живота. Е хубаво, нали, се готвят с такива, изпускат някакви вредни частички, химикали и така нататък, както правят пластмасови такива, така че от това вече не се има нужда, нищо друго. И взехме на баба едно покривало, сега вземе едно цвете. И това е. Има си алоe вера. Супер! Алоe вера е за low maintenance plant. Това е прекрасно за нас. Охо! Трябва само един път на 2-3 седмици да я поливаш. Окей. Hello! Thank you, 5 pound. Трябва алоe верата, че чакат да стартира. Каца 34. Взимаме 2 метални бима и изчезваме, защото времето си напредва. И кучето ни чака в буса, защото нямаме право да сме тук с него. Икеа, да си промените правилата и да сте малко по-пет-френдли. Сега искам да ида да намерим планки, да попитам, ето е показано, трябват ни планки за тези метални бимове. По принцип идват в сетовете, тук го купуваме отделно. Най-вероятно ще трябва да си купим и планките отделно.
Отидохме да говорим с асистентите на Икеа, се оказа, че тези бракетите, които ни трябва за този бим, реално не ги продават отделно в Икеа. Продават ги като част от самите легла, които идват. Та няма да ги вземем от тук, ще вземем само този бим. Where's the scanner? Get the scanner there. See the scanner there? What we scan? I know you were looking for that. There too. I know you scanned 4. Just like Alright. Има хот-дог. Гадните хот-догци от Икеа много са добри. Абсолютни бокуци, но са много вкусни. И задължително ги убивате от кетчуп и горчица. Ужас. Ние за първи път от Икеа излизаме с толкова малко покупки. Да, паркирането на Икеа беше ето така. Просто нямаше как по друг начин да паркираме, освен нелегално. Спи ли? Аз сега не знам как да отворя без това да Да. излезе. Чакай! Къде си? Мале! Айде горе! Айде горе бързо! Айде горе! Я да видим сега на Даяна впечатленията от свършената от мен работа. Много съм впечатлена, защото реално погледнато предния път имаше само... Даже не всички, някаква част от този тези път летви точно, бяха сложени. То по-скоро като отидем на нашия строителен обект да покажем, да разкажем, но реално и тези платите, които са сложени, реално започва да изглежда доста завършено. Много впечатляващо. Не е толкова тъмно вътре. Не е толкова тъмно. Мисля, като има и лампи, преди това, че слънцето е Ама няма ниско ти в какво искаш, момента. не мога да ти влиза светлина, както от голям прозорец в апартамент. То тук влиза, ама... Абе дори не е много тъмно, винаги мога да отрежем да си сложим лампите скайла. Ей, Севарски, тук ще си пием кафето. Но ако буквално ще почнем как е така съм станала сутрин и Севар много обича да се гушка. И така сутрин ще го гушкам и ти ще си правиш кафенце, не ще си правиш тук и аз така, яко. Дружина като на паркинга и като сме с прозорци е много яко. Добро утро! Ние вече сме си на нашия строителен обект и започваме с всички задачки за днес. Вчера не сме снимали след като бяхме в Икеа, тъй като решихме да се разходим. Сега решихме да прекараме малко време заедно, тъй като имахме предната седмица гости и нямахме толкова време да прекараме само двамата с Евар. Та днес вече сме на нашата строителна площадка. Добро утро. Той е добър ден вече работата, тъй като решихме да се понаспим, да пием кафенце и чак тогава да дойдем тук. Да. За днес план е да махна този шкаф, който го сложих временно и след това да почнем да работим по тази стъпка, след което се преместим отзад на платформата, т.е. в предната част на буса на платформата. Да измислим как точно ще стане, защото тук искаме да има кърв, да е извита, обаче пък в същото време не може да извиним заради нойзинга, който ще използваме. Ъгъла, ще видите последствия в следващите видеа. И трябва да я измислим първо и след това да почнем да работим по нея. Трябва да премерим какъв шкаф ще ползваме тук, защото тук ще се намира отоплението от рума. Дизел 6 и... Да, последния затвори вратата. Дизел 6 и точно така. Отопление с бойлер ще се намира тук. От тук ще бъде съплая за топлия въздух, топлата вода и всичко останало. Да, и това е като план за днес, да стигнем поне до платформата. След което вече трябва да работим и по спалнята, да сетнем тези неща, които взехме вчера от Икеа. Ще използваме двата метала, единия в средата, единия в края и отгоре ще използваме шперпот, на който да легне фактически матрак. Сложихме малко изолация. Аз ще продължа да слагам изолация на рамката на спалнята. И Станислав вече започна да прави конструкцията за стъпалото. Това, което ме накара е да махна плоскостите, които беше сложил отзад за гаража, тъй като трябва да сложим изолация. След това ще третираме и самия под на гаража. Така че малко вървим стъпка назад, стъпка напред.
Ма каквото каже майстора. Бега, тук ще се омажеш целия в силикон, ще станеш, да? Това е главният помощник. Севар, Дяде ми, моли ви те. ти какво направи, бе? Ям. Ти какво правиш? Хватиш камерата. Иначе съм зверолет. Айде да после. Станислав привършва стъпалото, като тук в тази част, капака на стъпалото, така да го наречем, е закован за земята. В смисъл, захванат е за земята, няма как да го вдигаме, а тук тази част ще бъде с вратичка. Сега Станислав всъщност захваща пантите и ще може да го използваме за да си прибираме някакви неща. Също така Станислав ще има и лесен достъп до Кабелите. помпата, както каза тук, и кабелите тук в дясно. А тя е много пипкава работа. Реално държи тук, отрежи там. Ами не е ли? Вау, и после клиентите викат много скъпо. Така ли? Да. Скъпо било. Имаме си стъпало. Така ще отваряме. Цъки, цъки. Оле, много се радвам, че си едно... Не знам, сега сме построили нещо много голямо. Ще имаш още работа. Съм силна. Нинджа! По сметката, тръгнахме с големи идеи. Въпросът е, че когато човек седне и помисли окей ли е така да го направи или не е окей, много полезно. Защото ние бяхме решили, че ще правим платформа днес. Обаче ние първо трябва да сложим пода и тогава да правим платформа. Защото ако сложим платформата и извием, както искаме да извием, след това ще ни е много трудно да редим пода по извивката на платформата. Доволен съм, че успяхме да направим стъпката с вратичката. Успяхме да фиксираме water танка на място. И смятам, че това не е никак малко. Сложихме изолация на партишън, затворихме го отзад, баня, пода да завършим, платформата да направим. След което правим шкафовете, които са тук за хладилник и за storage space. След което правим шкафове за кухнята, долни, боя. Героите са уморени май вече. Особено единия герой. Тръгваме. И туалетна имаме да правим. Мръсна вода имаме да Да режем буса. Да инсталираме. И инвестираме и инсталираме. А трябва да нарежем и буса, нали? Да. Имаме работа, спокойно. Панели не сме купили, AC, климатика не сме сложили. Какви панели, бе? Соларни? Да. Не сме ги купили. Не. Поръча. Лесна работа. Чао! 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 Чао!